Здравейте! Започнах подготовка за утрешната среща. Измих си косата. Осигурих си дрехите, с които ще ходя. Разминах се, без да купувам нови. Намерих си блузата, на която пише Queen, с която съм се явявала на последния печели първия път, когато стигнах до трети кръг и се състезавах с Атанас Атанасов, 18-кратен победител, който в последствие започна да прави кои срещи. На втората и аз присъствах и продадох за 200 лева амигуруми. Той не намери време да дойде до нас да си избере за децата, защото има малки деца и не може да намери време. Търсил ме пред Kaufland, където продавах. Но престанах да ходя, защото ходих за храна, после престанах да ходя, готвя си вкъщи и сами виждате, че качвам от време на време пържени кюфтета.